Здравейте днес! Както сте забелязали от заглавието на клипа, ще отключа и тествам новия броулър Berry. Тестването на героя ще включва 4 игри в 4 геймода. Ако искате да получавате още такива интересни клипчета, се абонирайте за канала ми. Благодаря, а сега продължавайте с клипа. Great. Time for more. Smelt your hopes and freeze your dreams.